гледате, аз съм Крокибеге. Тук има ново име, защото старото ми име, защото това ме кефи. Да. И днес ще покажа една програма, с която като Photoshop. Програмата се казва Paint to See. И тук може да изделите тук. И сега ще избера някакъв скин. Някакъв скин, например и той казва PRQ. Аз съм го стигнал. Така, отваряте си това, там дето ви снимките. Отваряте си го и ето го. Сега ще направя, взимате скина и го бъркате. И това е той, аз ще направя само лицето, тъй като искам само лицето да направя. Значи, цъкате на New Vector Layer и цъкате там, после отивате на линия и за главата това. Започвате тук отгоре и карате до горе. Така и така. Така може да направите някой допълнителен звънък. И така. Сега взимате и това тази стрелчичка, Edit, и тук може така да си го направите на зигзаг. На зигзаг. Може да направите на зигзаг. Така, и така правите. Вие може да направите и друг начин. Така, както искате. Ще направя пак на зигзаг. Така и така. И това също правите на зигзаг. Тук прекъв малко това. Идвам преди така на зигзаг. Да правя това. И пак се извинявам да говоря тихо, просто гласът ми е така. Разтихо. Скоро ще си купя микрофон и няма да ми чувате чак толкова тихо. Така. Това е. И така хубаво е. Пак взимате линията. Желателно е с V6, за да го повторите като малата да чертаете. Така. Да. Сега за окото е добре двойката. Клаща така. И така. После правите нов леер и го поставяте на второ място. После наливате тук. Така. И цъкате тази пръчка Magic Wand и цъкате така. И малко пиксели трябва да го правите. Не го маркирва цялото, трябва да маркирате много. За мен тази програма е малко по-добра от Photoshop, защото няма някои работи. И ако чувате някои излишни звуци, се извинявам. Просто на тенството на същите. Така. Тук има нещо малко. Така.
Така. Сега какво правите? Нали сте свършили това и цъкате тук. Тук отивате на това и си избирате така, например това. Тук маркер. Има това малко по-много. И го отсечавате. Така. И така ето вижте как се получава. Не правим. Така. Цъкате пак тук. И отивате тук, цъкате на десник. Помахате. Така. Просто пак не прочитате по същия начин. Тук гледате, не маркирам всичко. Всичко така. Добре. И че тук и например ще после напълно тук после следе така. И това така. Сега това това се получава тук да се лезе в тега. Сега пак пречетата тук малко пише. Не знам. Не го маркирам. Така. Сега. Какво правите? Така. Така. Тук за тази прочитат, като тук за това. Ако не искате да се занимавате да го търсите, когато цъкате така, вземате ето това и ще цъкате на където искате. Така, сега имате маркера, така, чакайте. Така, правихме. Така, чакайте, по-голямо вода за маркиране. Така, сега. Ето не виждате как се получава. Така, сега отивате тук да се лепти и имате това. Да. После какво правите? Прочетете тук. Така. Отивате тук, за това имате символите, да цвета ще са малко по-тъмния, ще ма кефи. И маркера и го отсечавате. Така. Ето ще се получи. Ето това вижте. Вижте колко горе кърнаме. Така, десали, така лото. Пречета тук. Ще видим дали е бяло. Вижте, това е нещо вкусно. Е такова някакво по-златенко бяло. Така. Маркера и това. Маркера. Ръкоплан. И го отчате. И ето това е. И сега, ако искате да му направите сянка или нещо такова, изтрите това. И просто създавате нов леер и го поставяте да се стои нагоре. Това го слагате на 20, отивате тук и този път натискате Select.
И нали, колко искате, ще направя 7 и селектвате. Сега копайте. Отивате на layer 3 маркера и взимате, например, така. Имате седмицата, например. И, само че трябва да е черно. И ще направя малко ефект. И така по краищата, и както виждате, се затъмнява. Ще набежа още така. Направим. Така. Затъмнявате ми. Само нещо. Затъмнявате. Тук. Тук. И нали това тъжава там после. Не съм сложите в YouTube, да речем. И така на окото. Тук ще направим малко по-малко, ще направим четвърката. И ето така. Това. И така. И както виждате има сенки. И така съм да направи малко сенки така. Но трябва да е задължително черно, за да се получат сенките, иначе няма да се получи. И вижте, ако стане бяло, самото ще стане бяло. Опа, чекай напред. Така. Така. Имате пък на вектор, деселект и имате тази глупост. И да речем, че това е вашият аватар. Ето. Това е. Така. Чакай, нещо. Така. И това е вашия скрин. Това не е моят скрин, разбира се, ще покажа моят скрин. Ето го не се получи много хубаво. Сега ще ви покажа. Ето, не е много хубаво. Не знам, ако вие ще починете, не е хубаво. И... Само да ви покажа това. Не знам да е окей. Така. И нали тук съм правил един подобен скрин. Ето този. Значим, това е вашия скрин. Така после натискате файл, сейв. След файл, сейв as. И да речем, че сейв на пиша туториал. Сейв и то. Така. И да. Това беше от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Коментирайте, абонирайте се и лайквайте. До скоро! До скоро!